Спешна помощ София търси спешно да назначи 6 студенти по медицина за работа на телефон за сигнали, свързани с COVID-19. Ще сме ви много благодарни, ако се отзовете или ако разпространите това търсене. Медиците са на ръба на силите си. Извънреден брой екипи работят в спешна помощ, а броят на заразените бели престилки расте. Как се справя най-спешното звено, ще научим сега от доктор Десислава Кателиева. Здравейте! Здравейте на вашия дом. Първо и най-важно, има ли новозаразени ваши колеги? В какво състояние са тези, които вече са установени положителни? Вижте, за съжаление, непрекъснато се откриват нови и нови заразени медици, както в Центъра спешна медицинска помощ, така и в различни спешни отделения. Ние работим в заразена среда вече 9 месец. И преди това, че в момента има ръст на заразените пациенти, няма как да няма и ръст на заразени медици, колкото и да сме облечени в защитни облекла, колкото и да се стараем да се предпазим. Добре, а информация за вашите колеги, които знаем, че са заразени, които знаем, че се борят с болестта, подобряват ли се? Ами, вижте, по принцип различно протича при различните ни колеги, зависи от възрастта, зависи от придружаващите заболявания. За съжаление, голяма част от колегите ни са в възрастовия диапазон на 50 години. Това са хора с придружаващи заболявания, болестта протича по-тежко и по-трудно. Но в общи линии колегите ми полагат усилия, тези, които са на работа, да се справят. Тези, които са болни, се възстановяват малко по-трудно, отколкото от обичайните вирусни инфекции, а пътето просича тежко дълго време отсъстват от работа. Друг проблем са и карантинираните колеги, които са били в контакт с заболелите и това допълнително натоварва графика. Колко са карантинираните ви колеги и колко са допълнителните екипи, с които работите? Не мога да ви отговоря на този екип. Ситуациите с динамични се променят според какви са ситуациите. По принцип налага се с един и същи пациент да се обикалят по няколко лечебни заведения, защото много бързо свършват наличните легла. Освен това, спешна помощ трябва да транспортира и пациенти, които трябва да отидат до координационния център, да се вземе PCR-и и обратно да се връщат в дома. Трябва да транспортира пациенти, които са с доказан COVID-19, които са се влошили в домашни условия след домашното лечение. При тези пациенти трудно се намерят легла, т.е. нещата са динамични. По принцип колегите ми полагат извънреден труд, за да могат да отговарят на изискванията на 2-милионна София. Намирате ли начин да се защитите предвид това, че никога не знаете точно какви са хората, които стоят зад даден сигнал и точно от какво се оплакват? Дали са заразни или не? Ами ние от доста месеци говорим, че вече е настъпил момента, в който трябва да работим на всеки един адрес, като потенциален адрес за COVID-19. Но, за съжаление, колегите ми не винаги обличат защитните облекла. Обличат защитните облекла, когато има сигурна информация от анамнезата на близките, че пациентът е бил фибрилен или пациентът е с кашлица и задух от няколко дни. Когато със сигурност кажат, че пациентът е бил с COVID, доказан с PCR тест. Но, за съжаление, има случаи, в които, ще ви дам пример от вчера. На адреса повикан екип за пациент, който е припаднал пред блока. Пациентът е с видима симптоматика на мозъчен инсулт, но в същото време в последствие се разбира, че пациентът е и с COVID положителен, с тежка вирусна пневмония. Екипът отива само с маска и с ръкавици, просто защото никой не го е предупредил, че на този адрес може да има пациент, че пациентът може и да е болен от COVID. А това излага на пряк риск екипа. По принцип, мисля, че е редно вече на всеки един адрес да ходим облечени с защитни, но пълно облекло, а не само с маска и ръкавици, защото никога не се знае дали ни викат при пациент с сърцебиене, той да е с температура, при пациент с задух, който да е с COVID и така нататък. Трябва да се третира всеки един пациент като потенциален заразоносител или болен от това заболяване, за да можем по този начин да се предпазим и ние, да предпазим пациентите си.
Какво ви е пречело? Още повече, че транспортира такъв пациент, след това неката се дезинфекцира, тя и цялата апаратура в нея, сменя се облеклото на екипа и след съответната дезинфекция се продължава към следващия адрес. А какво ви е пречело до момента да предприемете мерките, за които говорите? Имате ли достатъчно облекла и ресурс, за да се защитавате наистина така? Сякаш всеки сигнал е потенциален COVID. Колкото ми е известно, защитни облекла има, обаче няма нагласи. Продължават да бъдат инструкциите такива, да се обличаме с такива облекла, само когато имаме висока вероятност или доказан случай на. Така, уважаеми зрители, тъй като сме в условия на пандемия, работим, стремим се да работим предимно онлайн, точно за да успеем да защитим както себе си, така и нашите гости максимално. Това ще са рисковете на живото предаване и рисковете на техниката, с които се сблъскваме. Ще ви помоля да бъдете толерантни и снисходителни. Имаме ли връзка отново, госпожо Кателиева? Да, определено имаме някакъв проблем с връзката. Аз продължавам да опитвам за сметка на това. Говорим си за проблемите на спешната помощ. Ако искате, вие също можете да се включите с нашия, в нашия разговор. Разбира се, ако не успеем да установим нужната връзка, телефоните към студиото ни са 0889-48-03 и 0889-48-05 с мнение или въпроси, които имате по темата, свързана с проблемите на спешните медици, оборудването на бърза помощ и готовността им наистина да отговорят на всеки един сигнал. Сега аз набирам доктор Десислава Кателиева. Дали ще успеем този път? Дали е успешна връзката ни, доктор Кателиева? Съжалявам много. По някаква причина се разтрапя връзката. Няма проблем. Аз се радвам, че се чуваме отново. Достатъчно на този етап, достатъчно много медици ли има в спешна помощ, за да откликнете на всички сигнали? Условия на такава никога не са достатъчно нито хората, които са на личност, нито екипите. Отново повтарям, ние също се разболяваме, ние също излизаме от строя. За съжаление, част от тези, които са били контактни на болни колеги, излизат в карантина. Всичкото това определено ни намалява бройката на хората, които са които могат да изпълняват дежурства. Определено винаги има нужда в такава ситуация. Освен това, ние наистина сме много уморени. Това е вече 9-ти месец, ние работим в тази заразена среда и умората си казва своето и може да бъде причина и за някои пропуски. И въпреки всичко, аз апелирам колегите ми непрекъснато да работят с максимално защитно облекло и внимание. Защото пазейки себе си, ние пазим не само себе си, ние пазим и следващия пациент, който ще прегледаме, пазиме и пациента, при който се намираме в момента. Освен защитни маски и нов протокол, който да следвате във връзка с защитата си, имате ли нужда от още нещо, което да осигури както вашата безопасност, така и един по-облекчен режим на работа, защото тази умора продължава да се натрупва и според мен няма да издържите още дълго, а пък не се очертава скоро да приключим. Вижте, в момента, тъй като е претоварена болничната мрежа, разкриват се нови и нови легла, непрекъснато всеки ден нещо се реорганизира, разкриват се нови COVID отделения на територията на град София и страната. И във връзка с това, тези организационни проблеми определено също ни изтощават. Ние прекарваме доста по-дълго време с заразени пациенти, отколкото обикновено. А въпреки всичко продължава да битува мнението, че хората, работещи по линейки, трябва да изпълняват определен протокол, за да отговарят на изискванията, за да получават тези прословути 1000 лева. Трябва да има едно разбиране, че работата ни нараства със всеки изминал ден, натовареността също. Рисковете, които поемаме, стават все по-големи, защото вероятността да се сблъскаме с заразен пациент е много по-голяма, отколкото преди. По-дълго време пребиваваме с тези пациенти. Имаме нужда от едно по-добро разбиране. И най-вече обръщам се към
хората, които търсят спешния телефон 112, не ни спестявайте информация. Няма да бъде отказан адрес, ще бъде прегледан всеки един пациент. Но по един начин ще отидем на адрес, за който са ни предупредили, че пациента може да е заразен от COVID-19. По друг начин ще отидем, ако няма такива съмнения. Подходът ще е различен и най-вече, ако се потвърди, че този пациент е с COVID-19, екипът ще се смени дрехите, ще се дезинфекцира линейката и ще гарантираме сигурност на следващите, които ще прегледаме след това. Доктор Кателиева, страхувахме се, че няма да останат легла. Следващия ни най-голям страх е, че всъщност ще останем без медици. Някои ваши колеги дори вече се отказват от тази битка. Това, има ли реален риск това да се случи? Вижте, аз съм убедена, че България като една от страните с най-висок процент легла на глава от населението, няма да останем без легла, няма да останем без респиратори. Пари за медикаменти и консумативи ще се намерят, но това е недопустимо за 50 човека да се грижи един лекар и една сестра, свърх човешките сили. От един друг репортаж за водеща Софийска болница, в която ковид отделението работи един лекар и една сестра, цитирам. Също така не може един преморен медик да работи на две места и да се опитва да върши работа, каквато обикновено върши един отпочинал човек. Наистина проблема с кадрите е много сериозен и ние трябва да бъдем пазени. Единственият начин, по който трябва да бъдем пазени, е като ни се казва истината и като не ни спестяват нищо от информацията. И още нещо. Много голям враг в момента ни е недоверието. Хората не вярват, че COVID съществува. Казвам го от първо лице. Хора съществува. Виждала съм с очите си как се борят тези хора за глътка въздух. Виждала съм как ги изтощава вируса. Имам и колеги, които се разболяват около мене. Страшно е. Повярвайте, вируса съществува. И носенето на една маска няма да ви попречи по никакъв начин да продължите живота си. Аз от март месец по 12 часа на всяко дежурство съм с маска, с очила, с ръкавици, с защитно облекло. Благодарение, може би, на това все още не съм се разболяла от този вирус. Дано това да ме предпази и през следващите месеци. Повярвайте, този вирус съществува и една маска наистина може да ви предпази от заразяване. Затова започнахте и кампанията, т.е. се включихте и към кампанията Пазиме, за да те опазя. Имате ли нужда хората да бъдат малко по-съвестни, стриктни и отговорни към мерките, които стават все по-строги? Няма по-голям враг от незнанието и недоверието. В нашата професия, ако имаме недоверието на пациентите си, ще ни бъде много трудно да ги лекуваме. Аз виждам реакциите им всеки път, когато им подаваме да попълнят анкетата епидемиологичната. Виждам реакциите им, когато им съобщим, че тестът им е излязъл положителен. Вирусът съществува и вирусът, макар и за малък процент от разболелите се от него, протича много тежко, понякога и с фатални последици. Така че това, от което имаме нужда, е наистина мерките, които се налагат от управляващите като противоепидемични, да се спазват. А може би е необходимо вече да се затегнат доста по-сериозно, защото при този ръст на заболели, на хоспитализирани, на починали, на заболели медици, може би тези мерки вече не са и достатъчни на този етап. Трябва да се затегнат противоепидемичните мерки, трябва да се спазват, защото иначе мисля, че много лесно можем да се превърнем в това, което видяхме в Италия и в Испания при предната вълна. Много ви благодаря за това участие. Пожелавам успех на всички ваши колеги и по-съвестни и отговорни пациенти. Благодаря ви. Благодаря ви много. Уважаеми зрители, това беше по-голямата част, почти всичко от социална мрежа за днес. Ще се видим отново утре точно в 14:30, когато ще посветим петъчния ден на едни малко по-развлекателни теми. Ще си говорим за празникът Хелоуин, когато, знаете, все още имаме възможност да се забавляваме по улиците с маскени костюми. Ще ви представим и премиерните филми, докато все още кината работят. И бъдете с нас!